3 март – една обикновена дата, ден обикновен и бъстър и суетен, но в този ден напира по-сгъстен, по-остър вятърът на вековете. В родната земя почиват ония велики прадеди, които през вековете издигаха нагоре българското знаме. Аз искам вековете да събудя, за да открия живите следи на думите им в пътя труден, в дълбаво живота ни бръзди. Мечтая с върхове да разговарям и уча звуците на тази реч, с която живея до днес България, в горе на согън, сечена от меч. И както ме люлеят небесата на бледо синята си пелена, аз се съзирам в дълчината на минали и бъдни времена. Чада мой, аз се отивам, оставям ви моя народ, владейте всичко общо, разделите ли се, враговете ще ви пречупят. Заклевам ви в името на Танга, не се делете, не враждувайте помежду си. Името на България не трябва да бъде заличено от лицето на земята. Тъпън заби тъжно и напрегнато, думкането му се понесе навред. Той известяваше за смъртта на Йовиги и Ханко брат, създателят на Велика България. Хан Аспарух не снемаше поглед от Дунава. Вятъра се провираше в тръстиките и пееше. Синко Термене, обърна се Аспарух към своя наследник. Настъпи часът, сине. И зад него всички бяха приковали конете си. Никой не смееше да мръдне, дума да рече. Лъчите на луната играеха върху островърхите шлемове и се чупиха в ризниците им. Изведнъж в нощта оттегна рок. Ай, слава на Танга! Ромеите се качиха на корабите и бягаха позорно. Платната се губеха в далечината, за да не се появят никога повече по тия брегове. Те бяха завоювани от българите завинаги. От днес нататък земите между Дунав, Искър и Черно море ще принадлежат завинаги на българите. От днес започва своят живот българската държава и тя ще живее във вековете с името България. Беше лято 681. От лято 681 минаха много векове. Много български царе седяха на трона на България. Ханко Ано Муртак, княз Борис I, лято 886, той разпространи славянската азбука. Създадоха я Кирил и Методий. Съветни бени тя през вековете. Към свободата някога ни води, сега към нови висоти. Цар Симеон, България велика, 3 морета се плискат в границите ни. Иван Асен II тихо плиска води янта, гордо се оглеждат дворците във водите й. Търговци хъстосват България, като слънце блестят първите златни монети. 1396 година. Черна сянка пада над България. Робство. И тръгват по пътеки, села Балкани, българските горди синове, и повеждат те народа по трънливия път на осъзнаването и на свободата. Тук някога живял Паиси, непрогледна светлина. Той история написал за българина и рода. В военните планини бродил някога Раковски, били се за свободата Левски, Ботев и Бенковски. Скоро удрайте камбаните, да обявим въстанието на оръжие. То се вее отново величаво, знамето развяно в боевете. Ние внуците стоим пред него прави, пред героите стоим с шапки снети. И край него пак мъгли, трева и камък, и пак оня шичиски на спирен вятър. Аз целувам тръпен крайчица му само, изпокон се свеждам до земята. Земя на битките си ти, на гневно вейнатите гриви, над върховете каменливи и досега сокол лети. Лети и търси оня кът, она слънчева полянка, дето храбреците спят с крило да им направят сянка. 3 март 1878 година България е свободна. Обичам те, мое мило отечество, обичам твоите Балкани, гори и скали и техните бистри и студени извори. Обичам те, мои мили крайо, с цялата си душа и сърце. Ти си оная благословена земя, която е пълна с нежности, със сияние и величие.